Здрасти, хора! Намирам се в офиса на Planet Bali Diving. Днеска ще е първият ден. Това е басейнчето за тренировки. Днеска ще е първият ден, в който ще се гмуркам и тук що разбрах, че реално ще съм само аз на курс, което означава, че всичкото внимание ще за мене, което е доста добре. Пътуваме към първото място, където ще се гмуркам. Ще има подпен кораб. Дойдохме на първата дестинация, където ще се гмуркаме. Ще влизаме директно от брега. Намирам се на плажа Туламбен. Тук ще се гмуркаме днешния ден, като за деня има предвидени 2 гмуркания. Всяко от тях трябва да покрие различно занимание. Съвсем наблизо има потънал кораб. Едното упражнение ще е гмуркане при потънал кораб или съответно, ако има някакви подводни забележителности, не винаги е кораб. Второто гмуркане е навигацията. Втори ден от гмуркането, от курса. Реално днес имам 3 упражнения, в които едното е гмуркане от лодка. Второто упражнение е дълбоко гмуркане, дълбочинно гмуркане на 30 метра дълбочина, което трябва да направя. И третото гмуркане е дрифт, гмуркане в бързи води. То течението те носи по-скоро, ти не плуваш толкова и целта е да не загубиш партньора си, нали, да може да излезете заедно. Хора, какво да ви кажа, супер вълнуващо е. Изключително гледките са невероятни. Сега това оставяме едно на страна гледките. Първо, какво течение имаше, какви вълни идваше на идване. Аз бях ужасена, защото си представях как ще се наложи да скоча и да се гмуркам в тези вълни. Нали? Защото тук тикът си отдолу не е проблем, обаче идеята, нали, че трябва да скочиш във вълните е плашеща, защото бяха много големи. Обаче се оказа, че всъщност там, където се гмуркахме спокойно. За първи път скачах от лодката така назад с бутилката. Беше готино, нали, смисъл като емоция. И най-хубавата част е, че плувах с манти. Това са едни огромни риби, които най-приближават на външен вид на скатовете, само че са много по-големи и с по-различна като глава, нали, смисъл, по-различна структура са. Но примерно са нещо от сорта на 3 метра размаха. Те седат съвсем близо до тебе. Въобще нито се плашат, нито бягат, нито такова. Уникално усещането. Нали, костенурките, рифа беше страхотно хубав. Ние реално на 3 места около носа пени да се гмуркахме. Така че въобще взето съм супер развълнувана и съм много доволна от днешния ден и от резултата на това, че се справих с целия курс и че всичко мина благополучно и съм доста щастлива. И малко лигащини с инструкторите, защото се справих с 3 упражнения и реално съм си взела курса второто ниво. Аз сестра ми има рожден ден. Отиваме да го празнуваме в ресторанта на Джейми Оливър. Като казвам да го празнуваме, имам предвид сама, защото тя си е в България. Салатата е нещо като плодова салата с люти чушки, краставица и спанак. Сега ми го дават да го с лъжица. Като аз предполагам, че това би трябвало да е някаква целувка. Как ще взема целувка с лъжица, не ми е ясно. Като стигаме там, ще разбера. Беше толкова сладко и накъртващо, че не го изядох целия, но иначе беше добър. Ето малка част от какво представлява ресторанта. Като кадрите са снимани на излизане, така че общо взето виждате целият ресторант и вътрешността и отвънка градината. Това е
всичко, което успях да видя. И освен всичко останало, ме нахапаха комарите вътре в ресторанта.